Дами и господа, този поздрав е специално направен за Илияна, шефката! Направете път на Илияна, шефката, шефката, и учете се от Илияна, шефката, шефката. Как се прави дъжд от патрони, пачки прави, не спира да работи. Илияна, на кой ли не помагаш, на душманите болест им ставаш. Gel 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 geliyor, altın kız geliyor. Yakışıyor, o parayla oynuyor, hepsi altın gibi gidiyor. Направете път на Илияна, шефката, шефката, и учете се от Илияна, шефката, шефката. Как се прави дъжд от патрони, пачки прави, не спира да работи. Илияна, Илияна, ти с голямото сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болест им ставаш. Всеки е готова да подаде рамо, а сърцето и голямо. На всеки е готова да подаде рамо. Направете път на Илияна, шефката, шефката, и учете се от Илияна, шефката, шефката. Как се прави дъжд от патрони, пачки прави, не спира да работи. Илияна, Илияна, ти с голямото сърце, на кой ли не помага.